Най-близо до Кристиян Димитров и Кристиян Макун. Свикнали сме да виждаме Митков всевъзможна роля в полузащитата. Тогава, когато обаче топката отиде в половината на Сабах, Асен Митков отива по-напред, така че той ще бъде натоварен и с изнасянето на топката, но и с гениалните подавания напред. Сангаре отнема от Сабах. Много здрав е Мустафа Сангаре. Центрирането му рикошира в тялото на Зедатка и излиза в първия корнер за Левски. Ето я дефанзивната игра на Мустафа Сангаре. Тогава, когато Левски вземе топката в подобна зона, Сангаре трябва да покаже по-лимитирания си елемент в своята игра, а именно креативността, успешният дрибъл, подаванията. Сангаре обаче е с 3 гола от началото на сезона и играе доста по-силно, отколкото през миналия. Корнер е изпълнен от Евертон. Бала много остро подаване, посрещнато от азербайджанците. Бухлите изчистват напред, но Кристиян Димитров ще уведе. Веднага центрира към Сангаре. Сангаре опита да